Медицински и окултни правила Втори том 1934 до 1935 година Трета част В човека има и тъмнина, и светлина, и вода, и въздух, и твърда почва, и зверове, и змеи, гущери, насекоми, и млекопитаещи, и растения. Всичко има в човека. Когато човек сгреши, Господ го изпъди от рая, и тогава животните взеха надмощие в него. И кармата влезе в света, след като хората сгрешиха. Страдание, което носи след себе си знание за душата, то е на мястото си. Болест, която носи след себе си укрепване на организма, е на мястото си. Не забравяйте, че всяка болест и болка крият нещо хубаво в себе си. Съвременните хора никак не мислят откъде идва тази енергия, с която те мислят. Те не подозират даже колко скъпо струва един грам енергия. За да се пригоди тази енергия за умовете на хората, специални същества слизат от особено високи светове и обработват. Не мислете, че човешкият мозък се нуждае от същата енергия, която е нужна на стомаха. Различна е енергията, при която стомахът функционира, Различна енергията на белите дробове и тази на мозъка. За да се образува формата на една благородна, възвишена мисъл или идея в човешкия мозък, се изисква специфична енергия, която обхваща само горната част на мозъка. Тази идея може да се схване само от горната част на челото. Долната част на челото може да схване друга идея. Горната част на мозъка в много хора не е така развита, следствие на което те не могат да възприемат тази енергия, която е необходима за тяхното повдигане. Месото на животните не е толкова хранително, защото в процеса на своето хранене те употребяват за себе си ценните хранителни елементи, а оставят непотребните тия, които именно хората употребяват за храна. Храната, която свинята употребява, отива за поддържане на нейния организъм, а това, което е в повече, тя натрупва като месо и мазнини. Силата на всяка храна е в словото, което тя включва и използва. Ако вземете боб и го посеете на припек, той ще бъде похранителен от онзи, който е посят на особено място. Постът не прави човека по-добър, но постът окрутява лошите хора, а добрите ги подобрява, ако са болни. И затластяването, и изпосталяването са вредни. Отровата на съвременното човечество са удоволствията и страстите. Човек с убеждение не умира. Жените устаряват от много любов. Зъбите им опадат от много любов. Очите им отслабват от много любов. От неразбраната любов, разбира се. Жената не трябва да чака и да търси любовта на другите. Тя самата е извор, от който любовта трябва да извира. Тя да обича. Няма защо да чака да бъде обичана. В астралния свят жената е по-силна от мъжа с любовта си. Жената трябва да бъде по-силна в астралния свят, а мъжът трябва да бъде по-силен в умствения свят. Като влезе в любовта на мъжа, Жената да чувства, че като лъха приятна хладина от него към нея, след като е била нажежена в топлината си до 45 градуса. Под топлината на жената всичко расте и се развива, а за разбирането на приложението на любовта се изисква хладина, при която плодовете не се развалят. Много от идеите се развалят, защото любовта на жените не е с такива трептения – с такава топлина, с каквато трябва да бъде. А любовта на мъжете не е с такава хладина, каквато е необходима. Като говоря за мъжа и жената, аз имам предвид самия човек. Ако дясното полушарие на човека не е хладно и ако лявото полушарие не е топло, човек не е нормален. Този закон е валиден не само за полушарията, но и по отношение камерите на сърцето. Двете камери на сърцето му дават по-голяма топлина, а другите две по-голяма хладина. Те са хладилници. Но за тялото е обратно. Дясната страна трябва да бъде по-топла, а лявата по-студена. С една сладка дума, вие може да произведете в душата на човека цял преврат. Умният човек сам избира храната си и ще яде такава храна, която ще му помогне да развие известни качества. Умният ще яде от тези плодове, които са необходими за неговата интелигентност, да я усили, да я развият още повече. Някой иска да стане красив, изящен, деликатен, нека яде от най-хубавите ябълки. Който иска да стане интелигентен и разумен, да яде круши, с правилна, крушообразна, красива форма, с хубав жълт цвят а не от валчестите с груба месеста част. Който иска да поправи бъбреците си, да яде бял боб. Слаби ли са очите ви, я ще леща, но не говоря за болни очи, но за здрави. И като се яде леща, ще се поддържа здравето. Помалко ще ядете от голиите, зелето, лещата, боба, плодовете, за да поддържате здравословното си състояние понеделник човек ще яде такива храни, които ще развиват неговото въображение. вторник ще яде храни, които ще му дадат енергия. В сряда ще яде храни, които ще развият неговата интелигентност. В четвъртък ще яде храни, които ще усилят вярата му, ще поддържат неговото достоинство и достолепие. В петък, яко не пости, ще яде от венерените плодове, череши, ябълки, домати, ягодки, кръгли плодове, розови и червени. В събота плодове за ум ще яде, грозде, орехи, бадеми и прочие. В неделя ще яде цитрусови, предимно оранжеви плодове, сочни и сладки. Относно храните за отделните дни може много да се каже, но за сега и това ви стига. Когато човек огрубее малко, добре е да развива палците си, за да повлияе на чувствата си, да станат по-меки, по-нежни. Често чувствата огробяват поради прекомерна работа. Човек понякога работи, когато трябва и когато не трябва. Когато детето огробее, майката трябва да разтрива палците му. Дърветата трябва да се пазят грежливо, да не ги накълцваме, да не ги обелваме и осъкътяваме. За в бъдеще на децата си ще осигурите, ще определите десетина плодни дравчета. Те ще ги отглеждат и ще се грижат изцяло за тях. Хем по този начин ще се възпитават. Господ е светлината, водата, храната, въздуха. Когато въздухът влезе в дробовете, той пречиства кръвта ви, потиква живота и той е именно Бог. Когато възприеме човек в себе си онова свойство на светлината, което му дава потих за знания, това е Бог. Когато възприеме в себе си онова свойство на водата, която отолява жаждата му, това е Бог. Онова свойство на храната, което дава живот и здраве на човека и поддържа вечно запаса на неговите сили, това е Бог. Човек поради много отклонения и слабости се разболява и умира. Не от всички болести се умира. Има едни болести, които аз наричам прекрасни масажи. По-добри от тези болести няма. За да бъдеш здрав, никога не притискай устните си силно. Стискаш ли ги много, разрушаваш волята си. Ако искаш да живееш дълго, дръж съзнанието си винаги будно и устните ти едва да се долепват. Словото «Любовта през устата» ще излязат. Когато говориш за любовта, за мъдростта, за истината, правдата, добродетелта, твоята уста трябва да бъде чиста винаги. Това значи никога да не позволиш чрез устата ти да излизат нечисти трептения. Никога не кълцайте лука, когато го приготовлявате за ядене. Никога не го режете на ситно. Разрежете го на две половини и така го сложете в яденето. Естествената храна за всеки организъм е тази, която има същите трептения, каквито има организмът. Всяка храна, която има същите трептения, каквито има вашият организъм, само не я яще. Тя е за вас. Тя носи същият живот, какъвто е вложен и във вашия организъм. Еднообразната храна всякога съкътява организма. Има едно вътрешно чувство в човека, което всякога му подсказва с какво трябва да се храни. Това чувство нашепва и какви книги да чете човек, освен специфичната за него храна. И когато приеме определената за него храна, той изпитва едно освобождаване, едно ободряване и просветление на своя ум. Умът ще почне правилно да работи, а сърцето му ще има равномерен ритъм, няма да прескача. Полсът трябва да е равномерен, а не с пресичания, с ускоряване и намаляване на темпа. Ритъмът на сърцето да е музикален. Понякога човек обременява сърцето си със своето песимистично състояние и тогава пулсът е неравномерен. В целия космос има един ритъм, който движи пулса на всички живи същества и на насекоми, и на растения, и на животни, и на човека. Този пулс е космичен и регулира всичко. В сърцето има един специален нерв, който определя колко пъти в минута трябва да бие сърцето. Ако вие спазвате закона на любовта, сърцето ви ще бие точно толкова, колкото е определено в минутата. Мнозина са ме запитвали, защо тези хора, които са около тебе, които постоянно се занимават с Господа, са така хилави и слаби? Защо и те боледуват? Защо кашлят? Защо и те умират? Казвам им, нито един от всички тия хора около мен – не е роден по правилата, които аз препоръчвам. Аз определям какви трябва да бъдат качествата на майката и бащата, но от тия хора, които са около мен, нито един не е роден от такава майка и от такъв баща. В народ, в който има нещо добро вложено, в който има вложени дарби, само в него може да се раждат добри певци и музиканти. В българина има нещо добро вложено. Той е музикален. Но чувството му към Бога и благоговейното чувство не е развито в Него и това ще му пречи. Който иска да бъде даровит, раменете му трябва да имат широчина най-малко 70 см. Широчината на раменете развива волева сила. Дробовете ще приемат повече въздух, човек ще мисли по-добре и по-правилно. Не можеш да имаш светла мисъл при тесни рамене, защото тогава дробовете не функционират добре. Кръвта не се пречиства достатъчно, събира се повече нечиста кръв в мозъка и по цялото тяло и човек не мисли правилно. Лицето на светията свети. То не е жълто и изпито, както вие си мислите. Нито очите му са хладнали. И слабият, и пълният не са светии. Лицето е израз на човешката душа. Всяко местенце от лицето изразява една скрита сила от човешката душа. Здрави зъби това е законът на природата. Значи, зъбоболът е от човешкия свят. От 50 до 120 години работата е най-полезна и ползотворна. Това е работа за вашето повдигане и за повдигането на цялото човечество. Всеки човек, с когото сте в съприкосновение, е необходим за вашето повдигане. Запичането на стомаха се дължи на солите в организма. Изобилието на основите предизвиква изобилие на венозна кръв, а изобилието на киселините в мозъка произвежда невръстиния. Щом солите вземат надмощие в организма, тогава ще господства стомахът, ще се яви затластяване, а оттам и разни болести. Нищо в човешкия организъм не бива да е в излишък или недоимък, а всичко да е уравновесено точно толкова, колкото трябва. Много хора са слепи по единствената причина, че им липсва жизненост. Жизнеността дава мускулна сила. Вътрешните противоречия в живота са най-страшните. Представете си какво е положението на една високо организирана душа, която е съвършено сама. Не е леко това положение. Разумният човек носи вълнени чорапи през зимата и изобщо по-широки обуща и не страда от мазоли. На стомахът винаги е в изправност, дробовете, главата също. Нашата първична материя, материята на нашия първичен живот, не може да се разруши и от 45 милиона градуса температура. Само външната обвивка, с която е обвит животът, само тя се разтопява. Онези вътрешни обвивки, за които вие нямате представа, по никой начин не могат да се засегнат от топлинните вълни. Човек трябва да се научи да регулира качеството и количеството на своята топлина. Нормалната температура на човешкото тяло е между 36 и 37 градуса. Със своите мисли ти ковеш своята съдба. Каквато форма се създадеш сега, Такова съдържание ще ти се влее в бъдеще. Затова се казва, че на каквото си постелеш, на това ще легнеш. Когато се казва за някой светия, че е постил, това значи, че той е работил и се е молил за нещо. Скъпоценните камъни са носители на живот. Ако някой болен носи диамант, той ще оздравее. Препоръчвам ви да носите скъпоценни камъни, но благородните, които носят живот. Златото е проводник на живота. Златния пръстен ще го носите със себе си, няма да го криете в каси и чекмеджета. Когато кислородът и водородът се съединяват, те не образуват сами водата. И друго нещо има във водата. Получената вода няма никаква прилика с водорода и кислорода. Естественото положение е като говориш на един човек или той ти говори, да го гледаш право в очите, да не се втренчваш, да не ти шарят очите, свободно и спокойно да гледаш и в никакъв случай надолу. Очите погледат нагоре. Когато слънцето силно влияе върху един човек, значи добре аспектирано в един хороскоп. Тогава човек дълго живее. Под влиянието на слънцето се събужда космическото съзнание в човека. Във всеки език има известни думи, с които може и камък да се разтопи. Има думи, които правят злато. Има думи, които мъртви възкресяват. Има думи, които, ако произнесеш, знание дават. Всички нещастия, болести и неразположения се дължат на това, че симпатичната и мозъчната нервна система не функционират правилно. Повърхността на мозъка и повърхността на сърцето не се огряват еднакво. В това отношение нашият мозък представлява Слънцето, около което Земята се движи, а симпатичната нервна система представлява земната ос. Обича ли те някой, ще живееш. Не те ли обича, няма да живееш. Да възлюбиш ближния си. Това е един закон за продължаване на живота. И когато те любят, и когато любиш – Животът ти ще се продължи. Когато някой човек е много нервен, толкова, че чак се стига до гърчове, до припадъци, нека да се занимава с някакъв голям въпрос, с нещо научно, с голям научен въпрос, да се обземе съзнанието и така да се промени това състояние. Разните скъпоценни камъни, разните метали и масла, които се намират в земята, не са нищо друго. Освен богатствата на хилядите същества, които са работили с векове преди нас. Тези богатства не принадлежат на един човек или двама. Те са общи блага и трябва разумно да се разпределят и употребяват. Старият живот е вашата плът, от която не можете да се освободите. Но речете ли да се освободите, вие ще спрете вашата еволюция и ще заминете за онзи свят. Старият живот, плътта, вие не може да пренебрегнете. Човек умира, защото дрехата му е съдрана. Трябва да е захвърли на земята и да му дадат нова. Дрехите умират, но не и човекът. Човекът никога не умира. Съжалявам всички хора, които имат паметници. Ако сте болен, изпейте тона до 50 пъти. Ако сте анемичен или мързелив, изпейте тона 99 пъти, пак до. Ако не можете да мислите, изпейте го 80 пъти. Ако сте раздразнен или разточителен, изпейте то на фа, 75 пъти. Ако не обичате правото, изпейте то на сол, 101 пъти. Ако не обичате изкуството, изпейте тона ла, 110 пъти. Ако не сте на Божена и искате да станете такъв, изпейте тона си 150 пъти. Майката може да целува детето си, но не и другите хора, защото между майката и детето има тясна връзка. Ако момъкът не може нищо да предаде на момата, като я целува, по-добре е изобщо да не я целува. Ако на болният може да му предаде живот, целуни го. Леглото не е място за мечтание, като легнеш, никакво мечтание. Там сметките трябва да са начисто, да са превършени. Щом не можеш да спиш, работите ти не са свършени. Това показва, че е природата ти тропа на вратата, да станеш, да отидеш и да си свършиш работата на деня и тогава да си легнеш. Щом свършиш работите си, ще имаш Божието благословение. Това значи да спиш сладко. С никого не трябва да си в конфликт нито с себе си, нито с ближните си, нито с приятелите си. Защо? Защото тази вечер Господ може да те повика. Какво ще му кажеш тогава? Когато говориш, не бързай. Стой малко в страни, да не оплюваш този, с когото говориш. Или си слагай чиста, мека кърпа на устата. Не пръскай никого със слюнките си. Каква социална правда има, когато всеки ден се колят с милиони животни? За да не се развиват чрезмерно половите чувства, отзад в задния мозък не бива да минава много кръв, но да се прекарва в предния мозък, в предната част на мозъка, с тази част да се работи повече. Човек да мисли повече, да се занимава активно с умствена работа, иначе изкушенията са неминуеми. Може дори до болесни състояния да се стигне. Ако на пътя си срещнете една страдаща душа и помогнете, и вашето положение ще се подобри. Всички хора на любовта са красиви. Когато те обикнат и когато обичаш, ставаш красив. В любов човек никога не припада, но от безлюбие може да припадне. Когато е в здравословно състояние, Двойникът на човека има един свят, а когато е в болезнено състояние, той има друг свят. От световете на двойника, ако го виждате, може да разберете какво е действителното положение на един човек. Аз не свързвам любовта с брака. Бракът е търговска сделка, а любовта е божествен процес, който е общ за цялата природа. Той е непреривен процес в целия космос, във всички живи същества, от най-малките до най-големите. Между ангелите брак не съществува. Ако един ангел на небето реши да се жени, веднага ще го изпъдят навън. Ако двама ангели си кажат една груба дума, от тях нищо няма да остане. Между тях помен от груба дума няма. Те имат грамадна сила могат да се проектират със своите 25 милиона крила и да хвърчат с бързина по-голяма от тази на светлината. В кратко време един ангел може да преброди пространството. Чрез своята мисъл човек може да се освободи от всички ограничения. Мозъците на учените са по-големи и по-тежки от мозъците на невежите. Що се отнася до тялото, трябва да се знае, че то не е човекът, то е дрехата на човека. Мускулната сила при една болест се губи, теглото на тялото се губи, но теглото на мозъка не се губи. Любовта не трябва да се губи. Ако те разлюби един, ще обикнеш друг. Без любовта животът е едно вътрешно мъчение, една вътрешна несрета, едно безмислие. Най-малкият лъч на любовта осмисля живота. Но умрял човек никакви цветя няма да слагате. Всяка силна мисъл оставя своите следи на лицето на човека. Силна мисъл е онази, която е минала през съзнанието. Красотата е израз на правата мисъл, на честността и на добротата. В човека има едно висше чувство, център на което се намира горе на главата. Индусите го наричат хилядолисник, център на възвишеното съзнание в човека, на любовта му към Бога. Ревността е една от причините за остаряването на човека. Не е лесно човек да се създаде. За да стане, трябва с хиляди години да работят върху него със своите чукове Бог, ангелите и всички висши сили, светиите, добрите хора, и чак тогава ще излезе от него нещо. Яденето е процес на вътрешна хармония. Човек трябва да обича храната, която яде, за да се ползва от нея. Щом не обичаш една храна, тя е отрова за тебе. Дисхармоничните мисли и чувства състаряват човека. Вие може да премахнете бръчките от лицето си, когато поискате. Но трябва да знаете как. Не приемайте две блага едно подир друго. Не се пресищай. Има хора, които могат да вдигат 150, 200, 500 кг, защото разбират закона на поляризирането на енергиите. Ако човек направи най-малкото отклонение от този закон, гръбнакът му ще се струши. Няма да издържи. Цветът на кръвта в здравия човек е ясно червен. Организмът на здравия човек е изтъкан само от мускули, без мазнини. Той върви изправен като свещ. Ноздрите са широко отворени. Носът е правилен. Много бащи боледуват по единствената причина, че децата им не водят добър живот. Много майки боледуват, понеже синовете им не водят добър живот. Кой с когото е свързан, носи последствията на неговия живот. Ако си свързан с човека, който не живее добре, можеш да платиш с живота си. Любов, която не може да ни извади от нашите тъги и болки, не е любов. Когато глупавият ходи гологлав в горещите летни дни, за него има слънчев удар – но когато умният ходи гологлав, умът му просветва. Животът не е само в яденето, но и в вярването. Ако ти вярваш в Словото Божие, може да дойде сила в тебе и ти си нахранен вече. Гладен си, а имаш много малко хляб в тебе. Чрез вярата този хляб може да се увеличи. Ако имаш вяра и знаеш как да извадиш енергията от житното зрънце, от един самон хляб може да извадиш толкова енергия, която ще ти стигне най-малко за 6 месеца. Водата не се е образувала от водород и кислород. Тя съществува вън от тези два елемента. Тя е някъде далеч от тях. Водородът и кислородът са само проводници на водата, но не и нейни съставни части. Тя, ако произлизаше от тях, трябваше да прилича по свойства на тези два елемента. Тя обаче не прилича на тях. Бялото винаги дава повече, а черното взима повече. Черната боя символизира пестеливите хора. Черната боя означава спестовност, а белият цвят. Това са щедрите хора. Вие гледате, че моята коса е бяла. Бяла е, защото аз сега уча закона на щедростта, но никога не давам безразборно. Раздавам по известни правила. Любовта е крайно щедра и крайно взискателна. Ако всеки ден се подмладявате с по един ден, за една година съвсем ще се подмладите. Направете сметка с колко години ще се подмладите в продължение на 40 години, ако всяка сутрин се подмладявате с един ден. От вас зависи да се подмладите по-рано или по-късно, по-бавно или по-бързо. Болните хора не трябва да се женят. Безсърдечните и глупавите и недъгавите също не трябва да се женят. Докато жената не залюби Бога и не пожертва всичко заради Него, тя по никой начин не може да се повдигне. Тя сега минава през посвещение и в никакъв случай не бива да се отрича от вярата си за един мъж. Всички болести се дължат на един ниш живот, който не функционира в хармония с висшия живот на човека и оказва влияние върху нашия организъм. Зародишите на всички тия ниши същества са причина за ред заболявания. Нишите същества това е плътта. А висшите – Висшият живот в човека или животът на духа. Тластината се дължи на неправилно възпитание на човешките клетки. В тях е внесена идеята, че трябва да си доставят храна и за утрешния ден. Вследствие на това тяхно разбиране, те си доставят храна за няколко дни. Това са тластините. Ще убедите клетките си, че нямате нужда да трупате храна от днеска за утре. Лицето е израз на човешката душа. Лицето показва капитала в обращение, какви печалби и загуби има човек. Покварили се умът, покварва се и сърцето и тялото на човека. Добрите мисли, добрите чувства са една броня против черните лъчи на слънцето. Сутрешното слънце не е опасно до към 10 часа, но около обяд между 11 и 11.50 часа черната светлина може да те атакува, ако не си избудно съзнание. По същото време не е хубаво да спите, също да не спите и след обяд. Може да се почивате, но да не лежите и спите. Има известни сили, има известни лъчи на Слънцето, които са подействали за създаването на сетивата. Има ред лъчи, които създават очите, които създават ушите, но са устата. Ако липсват, се явяват болестите по тях. Някой път боледуват, че се лишават от влиянието, храната на Слънцето. Ако ви кажа, че някой лекар лекува, ще ви заблудя. Лекарят не може да лекува, той само може да ви облегчи, да снеме от товара ви, да ви постави в хигиенични условия. Природата е която лекува, вярата лекува, мисълта лекува. Тънкия врат и дебелия врат са признак на болезнени състояния. Мъж с широки рамене и тесен кръст мисли хубаво. Жена с тесни рамене и закръглени широки бедра чувства хубаво. Сърцето е създадено, за да намали страданията на хората. Винаги трябва да знаеш кога изгрява слънцето, за да си буден. Да излезеш и да го посрещнеш. Първия лъж на слънцето е нещо много мощно и красиво. Ако 10 пъти можеш да го хванеш през годината, то е достатъчно. Но за да го усетиш както трябва, не бива с нищо да отвличаш вниманието си. Млад е онзи, който всеки момент е готов да услужи на всеки, който има нужда. Млад е онзи, който носи всичките незгоди и страдания с радост, който учи, който не лъже, който е безстрашен. Който работи, който е изправен във всяко отношение. Като хванете първия лъч на Слънцето, както трябва, вие ще се обновите. Всякога, когато човек се събере с хора, които стоят умствено и духовно по-низко от него, той се застарява по-бързо. Здравето зависи от връзките, които имате. Ако сте болен, то е по единствената причина, че сте се сдружили с един по-низ живот. Дрехата, физическото тяло, това е резултат на вашия живот. Вие сте скрити за този резултат. За в бъдеще, каквото сега мислите, ще бъдете. Може още по-хубава дреха да имате. Злото не можеш да го махнеш, но можеш да го уравновесиш с доброто. Остаряването е процес на безверието. Хората със своите мозъци оказват влияние върху цялата земя, върху строежа й. Ако те биха си съсредоточили умовете върху някоя канара, биха я разтопили. Канари биха се разтопили от енергията, която се излъчва от човешките мозъци. Христос е господар на смърта. Взравите здравите хора мисълта не се губи. Ние се страхуваме от смъртта, понеже не разбираме какво представлява тя. Страшна е смъртта за онези, които не я разбират. Няма по-добро нещо от нея. Ако бяхте ясновидци, от първа степен щяхте да видите, че светът е преплетен като в един общ организъм. Всичко в света представлява един общ организъм. И ангелите, и серафимите, и всички висши и нищи същества са вплетени и преплетени в съзнанията си. Като обичаш и те обичат, животът ти ще се продължи. Ще обичаш, за да бъде животът ти непреривен. Ще обичаш Бога, за да бъде животът ти непреривен. Наближило е да умираш. Кажи, Господи, от умрели хора ти нямаш нужда. Нека живея, да работя за Тебе, да живея на земята, да Те обичам. А немичните и невръстениците да ядат орехи. Малко. Всяка мисъл има своя форма. Мислите са живи. В какво седи злото? В непослушанието. Непослушане, който не мисли. Несправедливи сме, защото не мислим. Стомахът е център на физическата сила на човека. За да бъде физически силен, човек трябва да има отличен стомах и отлично симпатична нервна система. Духовната сила зависи от чувствата, от сърцето, от дихателната система. Мозъчната система зависи от това как работи нервната система, какви са мислите, работят ли отлично. Човек е умствено силен. От нервната система зависи силата на мисълта. Само обикновените хора вярват в случайности. Умните, мъдрите знаят, че случайните работи са условия само за обикновените хора. Те казват, едно съвпадение е това – така се е случило. Да, така се е случило, защото умни хора са действали така да се случи. Има един закон, който ръководи случайните работи. Няма да обяснявам това, защото има неща, които колкото и да се обясняват, са непонятни. Кармата е полица, с която се продава вашето време за в бъдеще. В този живот ще вземете пари на заем, а в останалото време ще опъваш каиша да изплатиш изядените и изпити пари. Светът ще се оправи, когато се изхвърлят тефтерите, полиците, пушкалата, теориите. Всичко това, което не е вярно, да се изхвърли. За изкълчено, набито, натъртено, изметнато ще правите компреси с ситно нарязан или изчукан кромит, лук и сол. После ще масажирате мястото с една лъжица нишадър, добре е разбит в една лъжица чиста свинска маст. Маста е много лековита за външно лечение. Ако има оток, ще направите млечен компрес. Ще сварите овче или биволско прясно мляко. Ще го пресечете с лимон, още докато е топло пресечено млякото го поставяте да се изседи. Подлагате на тензух и веднага увивате болното място. Правите компрес така, че да не влиза от никъде въздух. Така няколко пъти ще направите този компрес, докато спадне отокът. Ако някъде се е насъбрала вода, в коляното, например, с млечен компрес всичко минава. От сместа с мас ще взимате съвсем малко и ще втривате добре. Да се попие от кожата. Каквато е дрехата на човека, такъв е и човекът. Дрехата това е неговата кожа. Всичкият живот на човека седи в неговата кожа. Охтиката не е страшна болест. За едно духане може да се излекува болния, но той трябва да знае как да духне. Кармата е дълг със сложна лихва. Човек не може да придобие вътрешен мир, докато не се знае, че злото като космическа сила е толкова необходимо за него, колкото и доброто. Нито ще хулите злото, нито ще хвалите доброто. Стиховете от Евангелията и от свещените думи, 3456 стиха, са важни, понеже се отнасят едновременно и за физическия, духовния и божествени светове. Храната е божественото слово. Никога не задоволявайте плътта си напълно. Всички постъпки, които са неестествени, природата ги е осъдила на безплодие, следствие на което те сами се заличават. Раят е в мозъка на човека, но представлява свят не като нашия. Неизмерим е този свят. Дето има съдба, там няма спасение. Желателно е да не ни погребват, тъй както се погребват всички хора. Да турите умрелия в кола, да го носят на гробището, да го опяват попове, да го заровят земята, да го изпращат роднини и близки, това е голяма грешка. Това е цяло представление. Като дойде на човека времето да заминава, да каже на ближните си и на приятелите си. С Богом, аз отивам при моя баща. Изминаха 70, 80, 90 години, откакто съм дошъл на земята. Време е да отида за няколко години при баща си. Даваш банкет на приятелите, излизаш ни глас, ни услушаване повече. Царството Божие е най-малката дупка. Богатият не може да мине оттам. Всичката материя, която влиза в нашата Вселена, е едно число 9 с 90 нули след него. Ако човек мисли правилно, продължава живота си. Съзнанието се чисти от големите страдания. Страданието е процес на чистене на човешкото сърце. Човешката мисъл прави 100 милиарда обръщания в една секунда в физическото поле. В духовния свят 400 квадралиона обръщания прави в една секунда. В умствения свят едно число от 100 000 милиона в 10 степен. Не внасяй никога отрицателни мисли в ума си, защото те ще се предадат на целия организъм. Някой седи, но непрекъснато движи тялото си, движи се, мърда от едно място на друго. Това показва, че не може да владее мисълта си. Здравето зависи от мислите, чувствата и постъпките, от тяхната сила, интензивност, разумност. Гледайте водата за пране или за пиене, да не се пренагорещява, да не се изпарява много. Щом кипне, да се изтегли от огъня. Като започне да се образува, той налягане на парата, ще извадите водата. Божественото не се лови. Груба е фотографската техника. Божественото има по-силни трептения. Иш Вара: Върховен контролер или върховният Господ. С помощта на Слънчевата светлина, чистия въздух, морските бани, чиста вода и чиста храна тялото ще се пречисти, ще се зарежда с енергия, съзнавайки, че колкото по-съвършено е тялото, толкова по-способен ще е човек да поглъща космическата енергия и ще се нуждае от по-малко материална енергия.